И какво става, хора? Тук ще снимам какво имам в моя телефон. И така, както виждате, имам карти, т.е. нещо подобно като GPS. Тема. Това ми е как да изглежда телефона. Камерата ми е за снимки и такива неща. Настройки, Google Play, Share It, това не знам какво е. И това не знам какво е. Галерията ми е там, където си съхранявам снимките. Телефона ми е телефонен указател, там където звъна на хора. Съобщение, когато пише съобщение някого. Хора, пак това е за контактите. Google Chrome ми е браузъра. Kingsu, това ми е някаква програма там. Видео, каквито видео имам, музика. Там са музиките. Тук в файлове имам файлове. Това ми е сигурност, тази програма ми е нещо като антивирусна и помага. Dolby, не знам какво е. Изтегляния, тук като го натиснете, може да видите какво сте изтеглили за последно и така. Фенерчето ти е светкавицата, да чуете светкавицата. Тези двете не ги знам. Това и това не го знам. Фейсбука ми е Фейсбук просто. Това ми е радиото, това ми е другия браузър, имейла, месенджер. Тук мога, на това приложение мога да правя колаж. Ако имам 4-5 снимки, мога да ги направя на една снимка. Това гласово търсене мога да търся в Google, а просто като кажа някоя дума и то се пише календар, тук ми показва кой ден сме и там. Разни глупости. Игри, това ми е пак за Google Play, настройки, това ми е за Google, Skype, там са ми личните работи. Това приложение, и това не знам какво. Musical.ly е, което може да си правиш клипове, с едно, че ще пееш. Energy Player, това ми е другия плеер за музика. А пък това са ми игрите. Piano Tiles 2, Go Keyboard, това ми е клавиатурата. Halloween, ето тази ми е клавиатурата. 8 Ball Pole ми е играта. Тая, не знам каква е. Drift Horizon ми е играта. Мога да снимам някой път на нея. Mobizen, това приложение, което сега записвам. Android, това приложение е, което аз си конвертирам клипчета. Така, това са ми снимките. Това не знам какво е. Това е YouTube, Play музика, това е, че е нещо подобно като Google Play. Тоест това е в Google Play, ама оттам може да си купуваш музика, да сваляш музика и такива. Диск, като натисна, това ми показва колко памет имам и такива. Google просто като го натисна ми влиза Google, Gmail, това ми е почта. Това точно да ви кажа, не знам какво е, компаса, да ви показвам на коя посока сте, север, юг, запад, изток и така. Калкулатор е да смяташ. Това също ми е друг браузър. Това ми е навигацията. Това ми е часовник за аларми и такива глупости. Звукозапис е това нещо да записвам звука. И това беше, хора. И от мен. Чао!